Здравейте, уважаеми зрители на Българска национална телевизия СКАТ. Вие отново сте с предаването Дневниците на уфолога. Сигурен съм, че сте в дълбоко очакване, защото темите са отново още по-интересни от предишните. Много пъти, където пътувам по разни градчета, въобще из България, ми се задават въпроси. Юзин Стаменов, а как стои въпроса с НЛО в България? Имаме ли сериозни записи, документирани случаи, дори на отвличания на хора от извънземни в България? Аз се постарах да направя днес една тема, която е много интересна, но ще си призна, че не сам я права, а я права с един мой приятел, колега уфолог, много добре познат на телевизия СКАТ от преди време. Това е господин Ценко Симеонов. Той е от Асеновград. Освен това е уникален човек, защото когато дойде в офиса ми сутринта и извади една палитра снимки, аз бях направо шешардисан, защото всичко това, което видях, той е заснел над България или по-точно в небето над България, предимно в небето над Асеновград. Оказва се, че господин Симеонов, където ходи, обектите върват след него. Може да ви се струва шега, но това е съвсем сериозна заявка от моя страна, защото онова, което той ми показа, е уникално. Имал фотосите, кои ще ви бъдат показани след малко. Има случаи, когато господин Симеонов снима в пространството, не знае какво снима, а последствие излиза я обект и аз обект, защото имаме и няколко субекти, енергийни същества, които са стояли пред обектива на господин Симеонов. А нещо повече, той има явни контакти с извънземния свят или по-точно с неговите представители. А има и друго нещо, че той е бил на извънземен космически кораб. Тези неща той ще ви ги разкаже след малко, но преди това ми позволете да поговори още, т.е. да направя едно представяне на един наш уникален българин, който преди малко ми изпратил тази книга. Когато дойдох в телевизия СКАТ, я получих. Това е господин Панчо Недев, един българин, който се е постарал да направи уникален над 360 страници труд. Това е фундаментално изследване, фундаментално синтезиране и уникален начин на представяне на феномена извънземие. Благодаря ти, господин Недев, защото ти ме изненада изключително. Аз преди малко, когато влезнах във връзка с господин Недев да му кажа: благодаря, господин Недев, че си ми изпратил тази уникална книга, му казах, че не само ще представя книгата, а и ще кажа едно възхитително ашкосум. Може и да не звучи на български, но то добре звучи. Работата е там, че господин Недев се е постарал, не знам колко време е синтезирал тази книга, но това, което прегледах, така да се каже, за 10 минути, впечатлява. Освен това и господин Симеонов до мен и той я прегледа. Значи оказва се, че уфологическата мисъл, българският вариант, работи много активно. Пак ще повторя. Владимир Терзийски от Съединените американски щати живее в Холивуд. Целият свят го познава като уникален изследовател на феномена извънземие и феноменът НЛО. Този човек беше канен във всички кабелни или дисидентски телевизии, както той ги наричаше в 90-те години, когато идваше тук в Националния дворец на културата и представяше видеохроники, документални видеохроники от цял свят, показваше такива работи, свят ни се завиваше, включително и на мен. След това в Съединените щати има още един българин, той се казва Борислав, викаме му Боби, аз бях в Чикаго, той живее в Чикаго, само че фамилията не му помна, изключителен и той много добър синтезатор на хроника. След това следва господин Петър Симеонов. Поклон пред господин Петър Симеонов, защото господин Петър Симеонов в Барселона, Испания е направил и своя видеостудио и прави видеодокументални хроники на тема извънземните цивилизации.
Той ги прави просто изключително професионално. Имам няколко материали, които съм ви ги показвал, уважаеми зрители, и съм сигурен, че и вие сте го оценили. Аз ще направя всичко възможно да покана господин Петър Симеонов в България. Той е основал тези, които се интересувате от видеоматериалите му. Напишете студио Пешаков, Петър Симеонов. Ще видите уникални видеодокументални материали или филми, направени от него, дублирани или преведени на български език. Значи, четата се оголемява. В България вие ни знаете, мене ме знаете. Ето и господин Ценко Симеонов, който седи до мен отдясно. Той е известен на уфолозите, на българската уфологична мисъл в България. Имаме още хора, но времето много ми бяга. Аз в течение на изложенията, когато правя различните теми, ще цитирам или по-точно ще показвам и други хора, които активно се занимават с този феномен. Определено може да се каже, че българите стоим начело на гребена на вълната. Ние сме много малък народ. Чисто българското население в България сме по-малко от 4 милиона. Колкото и да се стараят някои да раздуват тези цифри, факта си е факт. А пред фактите и боговете мълчат. За едно население по-малко от 4 милиона, от които 4 милиона, близо 2/3 са повечето, са пенсионери, нали, и деца. Съдете сами, колко останахме. Близо 800 хиляди са хората в активна възраст. Е, 800 хиляди проектирайте на 7 милиарда и половина и ще получите една смешна пропорция, защото ние наистина сме изключително малко население, но в замяна на това малко, но от класа, както се казва. Аз се възхищавам на онези, които вече са разчупили, на онези мои зрители, които сте разчупили черупката, които имате невероятна склонност да възприемате всички новости и предизвикателства само човечеството и цивилизацията, като им се настройвате на изключително положителната си вълна, чрез която ще ви се даде възможност да получавате не само визуална, т.е. телепатична информация, а защо не и визуална, защо не да имат някой от вас и контакти с висшите светове, защото имаме контактьори, които много добре се справят в това отношение. Те не са цитирани от мен досега, но както се казва, когато му дойде времето. Темата, която избрахме с господин Симеонов, ето изписана е НЛО над България. Това е отговорът на онези от вас, уважаеми зрители, които се интересувате живо какви проявления дават извънземните, както се казва, като един космически спектакъл на звездното небе над България. Определено България е земя на боговете. Това е много древна цивилизация, която е живяла тук и която ни е завещала изключителни неща. Ние сме наследници на траките, а траките са наследници на атлантите. А атлантите са били и космическа раса. Следователно, тук на земите български, земите на Мизия и Тракия има уникални оставени паметници, археологически паметници, оставени древни съоръжения, една част, голямата част от които не са още разкрити, но все пак има тенденция да бъдат разкрити. А това, което ще ви разкаже след малко господин Ценко Симеонов, той ще ви покаже доста видеоматериали, ще ви впечатли. Ще остава повече време тази вечер, за да можете вие, уважаеми зрители, да се включвате и да задавате въпроси, защото господин Симеонов може да отговаря на всичко онова, за всичко онова, което показва и за което говори. Господин Симеонов, още един път добре дошъл в студиото на телевизия СКАТ. И това, че си се подготвил колоритно да представиш своята гледна точка за събитията, космически звездни събития, които се случват на небесния фон
над България. Аз съм сигурен, че ще заинтересуваш, ще заинтригуваш много от нашите зрители. Първо, можеш ли да ми кажеш от кога започна да се занимаваш активно? Защото ми прави впечатление, че фотоапарата не излиза от теб, от джобовете ти. Ей, сега пред телевизия, скат, извади и снима. А когато излезе фотоапарата от джоба ти, се появяват интересни неща в небето. Имаш ли представа от кога горе-долу, от каква възраст? Първо да кажа добър вечер на всички зрители на телевизия СКАТ и най-вече на предаването Дневниците на уфолога и всички, които се интересуват от тази тема. Радвам се, че съм тук. Благодаря за поканата. Нещата, за които ще говорим, са ясни. НЛО на България. Тъй като по целия свят има изключително много видеоматериали, снимки, вече е смешно да се говори има ли ги, няма ли ги. Въпросът е кой колко може да отдели от времето си, за да се порови в YouTube или в Google. Има достатъчно много видеозаписи, прекрасни видеозаписи. А сега на отговора на вашия въпрос, господин Стаменов, може би от 90-та година. От 90-та година. Да, от 90-та година. И всичко това тръгна от едно спонтанно излизане от тялото. Така. Което вече провокира телепатичните контакти, автоматичното писане, рисуване. Има много материали, част от които, за съжаление, изгоряха, но една част се спасиха по някакво чудо. Така че сега ще покажем на нашите зрители снимки, които са от цяла България. Дори преди няколко дни бях в едно село след Асеновград, там по покана също на приятели Тополово. И там на втория кадър, който направих, се запечата веднага един летателен апарат. Така че ще покажем само мои снимки, тъй като знам и всички, които контактуват с мен през Фейсбук, са ми изпращали и показвали много свои кадри, но този път ще покажем само моите, защото не е удобно все пак. Добре. Имам един такъв интересен въпрос към теб. Можеш ли да твърдиш, че след като мина толкова време и след като си излизал от тялото си и след като ти се случват най-невероятни изпълнения, защото това са изпълнения за мен от страна на космическите обекти, които почти те следват на всяка крачка, можеш ли да ми кажеш, има ли, а и на нашите зрители, имаш ли усета, че ти имаш постоянно съпътствие от чужд фактор, който те следи, едно и две, който те пази и защитава, и три, който иска да ти разкрие неща, за които ти може би да не си подготвен като контактьорите, както пишат материали и така натам, но пък имаш изключителна подготовка като практика и можеш да пресътвориш един сериозен труд, както например господин Панчо Недев от Варна. Можеш ли да направиш такова нещо? Принципно да. Защото ако трябва да започнем от самото начало, трябва да тръгнем от това как Бог Универсума създава душата. Тя започва своите прераждания и съществуването на другите планети, в другите светове и галактики, тъй като космосът е безмерен, това нещо преминава през различни фази, имам предвид душата, и преражданията тук на огромна част от хората са свързани с живота, който те са имали на други планети и при други цивилизации. Контактувам с изключително много хора и съм получавал и от тях тази информация на кои планети са живели, как са преминали преражданията им, откъде са дошли тук. Интересното е, че има много малки деца,
Има и много младежи, които помнят своите прераждания, цивилизациите, от които са дошли, продължават да осъществяват контакти с тях. Така че на фона на всичко това, ако направим един труд, както господин Панчо Недев тук е систематизирал нещата, може би ще се получи няколко романа от сорта на Подигото. Виж какво, аз те знам, ти си скромен човек. Ти не можеш да тръгнеш изведнъж с, както се казва, всяките си козове. Но съм сигурен друго, че онова, което си ми разказвал, че си живял на други планети, че имаш изключително ценни спомени от тогава и нещо повече. Дори, че срещаш хора в този живот, с които си живял в предишни животи, не само на нашата планета, но и на други планети. Можеш ли да разкажеш на нашите зрители поне един такъв по-фрапиращ случай, а за това, че ще напишеш една книга «Ти си длъжен». Ти просто си длъжен, защото, да не цитирам Матей Преображенски Миткалото, който казва така: казана дума, хвърлен камък. Но написана дума е забит пирон. Убеждавам се, че това, което се напише, остава. Ами, съгласен съм с вас по този въпрос. Сега, относно тези срещи, огромна част от хората знаят какво е дежавю, знаят и са преживявали неочаквани срещи и моменти от живота си, в които те се оказват и сякаш това се повтаря. Виждат хора, които сякаш цял живот са ги познавали. Именно всички тези неща, конкретизирани, създават един образ на времевото поле, през което ние минаваме, нашите прераждания, контактите ни с определени групи хора, тъй като ние се прераждаме в среди, в които имаме да изчистваме различни проблеми. Или да помагаме, или да ни бъде помогнато. Много хора в сънищата си знаят какво се случва, сънуват неща, които предстоят, те се сбъдват. Това е показателно, така наречените пророчески сънища. Сега да няма да ги дефинираме, както е направил Едгар Кейси, спящия пророк на Америка, но всеки може да намери информация за него. И когато сънищата започнат да се наблюдават, те започват да се разграничават и ние виждаме едните сънища са от това, което ни се случва, другите от това, което искаме да ни се случи и така нататък, докато част от тях са пророчески, които предават бъдещата информация, която се случва след 3, 5, 8 година или 2 години напред във времето. Добре, извинявай, че те прекъсвам. За мен е много важен въпроса и по-точно отговорът му, както и за нашите зрители. Ти нямаш ли чувството, че живота е един гигантски спектакъл, както и Шекспир е казал, животът е сцена и ние играем нашите роли. Аз имам, това не е чувство, аз имам убеждението, убедил съм се категорично, че почти всеки един значим човек, с който се срещам и имам взаимодействия, това се дължи на предварително предопределен ход. Ние сме имали с този човек вземане-даване в предишен живот. Имал съм и случай вземане-даване на друга планета. И по-точно казано, появяват се дори учители от предишен живот в този живот, които лека-полека подсказват какво трябва да се направи и внезапно изчезват. Имал съм и такъв случай. Когато бях в САЩ, в Холивуд, там изживях един изключително благоприятен стрес. Срещаме човек, с когото съм се бил на арената като гладиатор в Римската империя. Аз го видях много добре. Той ме гледал когато беше America's Got Talent, както твоята позната онзи ден, когато си ме търсил. Значи, и казал на близките си, този сега ще ви го доведа тук. Наистина, не знам как стана,
но ме намери на Ентото Авеню в Холивуд. Направи така, че ме качи в колата с моя импресари, който си го водех от Нью-Йорк тогава. Отидохме в неговата къща и започнахме моментално един разговор пред около 25-30 човека, толкова беше цялата му фамилия събрана. За какво става дума? Той ми задава провокативен въпрос, в който той е бил убеден, че ние се познаваме от предишен живот. Ми каза, сега господин Стаменов, кажи, ние с теб от кога се познаваме? Тази провокация за мен е предостатъчна, за да кажа самата истина. И му казах, ти сигурно искаш да говоря истината. Да. Директно му казах, ние с тебе се бихме като гладиатори на арената, в резултат на което аз те победих. Ти се би с една кожена маска с рогата, с рога. И тази маска ми се отпечатала ето тук, отпред. Той скочи, фана ме за ръката, извади ме от своите гости, свали ме на дървия етаж, където му е кабинета, отвори една стая пълна с портрети. После разбрах от тези портрети, че това не е случайен човек. И казва, не гледай там, гледай тук. Посочи ми над вратата, между тавана и касата на вратата, ако искаш вярва, ако искаш не. Същата маска с рогата, която аз видях, че той се би тогава. И го попитах, ти тази маска през вековете ли я носиш? И оттам като опънахме, значи, този човек се оказва нещо като пратеник съдбовен, или по-точно срещата ми с него е била изключително закономерно програмирана от съдбата. В резултат на което той отключва други такива срещи, та до ден днешен. Такова нещо можеш ли да разкажеш живота си? Тези неща и тези случки, всички хора, които се интересуват и които ни гледат сега и за тях е важна тази тема, могат да споделят случващи се моменти от живота им по този начин. Всичко това е една компютърна програма. В най-грубия и вид. Ние, преди да влезем в това тяло, виждаме програмата на няколко тела. И избираме тази програма, която според нас ще бъде най-добре изпълнена. И тази програма включва всичко, което ние правим. Свободната ни воля е да го направим или да не го направим или да го направим. Тоест, ако трябва лесно да стане, да се усъвършенстваме или да не се усъвършенстваме. Ако съзнание душа успее да осъществи контакт със съзнание тяло, то тогава съзнание тяло върши нещата по програмата. Ако съзнание душа не осъществи контакта със съзнание тяло, съзнание тяло работи на физическо ниво, т.е. на земно ниво, тогава вече започва да се нарушава програмата, тъй като, както всички знаеме, парите, материалните неща и прочие излизат на преден план и всичко започва да се движи не в възходящ, а в нисходящ ред. Това не е винаги и не при всички. Да, казваме чиято душа, съзнание, да, осъществи контакт с тяло съзнание. Защото е много трудно. Аз имам приятел, който работеше в психични заведения, клиники, специалист с много голям стаж и дори вече няколко години в чужбина. С него съм разговарял изключително много на тази тема и молбата ми беше да наблюдава всичко, което се случва там с пациентите, т.е. хората, които по една или друга причина са се отзовали в тези заведения. Интересното, знаете ли какво е господин Стаменов? След като го помолих да го прави, тъй като той знае с какво се занимавам, след известен период от време, когато се видяхме, за негово учудване, а не за мое, тъй като предполагах какво ще стане, огромна част от хората там говорят за телепортация, за телекинеза, за телепатия, за материализация на предмети, за осъществяване на връзка с други същества, други същности енергийни. Сега няма да коментираме положителни или отрицателни. Но тъй като съзнание тяло не е било готово да приеме първо съществуването на съзнание душа и второ оттам нататък съществуването на други същества, каквито и да са форми
мисля, че над 100 и колко са вече расите, които са тук. Така че в същото време нещата не са толкова прости и от друга страна не са толкова сложни. Та ние следвайки... Извинявай, тези да. Хора, казваш, в клиника ли са да. Били? Да, психиатрична клиника. Водят ги за да. Психично... Да, да. Луди. Луди. Да. Един път да. Влезнали се започват да. Медикаменти и прочие неща. Да. Имам човек, който е попаднал, дори сега се сещам, ще им бъде интересно на нашите зрители, човек, който поради стрес и житейски ситуации попада в такава клиника, тъй като от пренапрежение сдава багажа. И в един момент, това лично той ми го е разказвал, след като се съвзема от стреса и от всичко това, един ден пред него, вътре в клиниката, се отваря стената и се появява летателен апарат, доста голям. Разбира се, за нас възприемането на това голям в пространството означава, че той е каснал пред клиниката. Не, всъщност се отваря времеви портал. Вие знаете много добре, предполагам и нашите зрители разбират за какво говоря. Идват същества от друга цивилизация, разговарят с него, казват му, че всичко ще бъде окей. Всичко това изчезва и след два дена тестове и всички останали разговори, които се провеждат с хора преди да бъдат освободени, са преминали и те го освобождават. Човека е жив и здрав до момента, върши си бизнеса, има семейство, всичко е наред. Та... Добре. Да помоля операторът от апаратната да пуснем кадрите, които си донесъл. Те са доста интересни. Да. Ти ще ги коментираш. Това... Тук наблюдаваме едно огромно лице, което се вижда със стрелките. Разбира се, няма как всичко да е забележимо така на телевизора. Виждате отдолу очите, носа тук, цялата глава, която... Толкова ясно, да. Но... Надявам се. Все пак, да. Това не е толкова... Аз мисля, че обектите са по-важни. Тук наблюдаваме самолет. Това е извън Бургас, преди Сарафово. Доколкото си спомням, самолета лети и зад него се движат обектите. Тук няма възможност, както на компютъра, да увеличиме, за да следваме всичко, тъй като няма да ни стигне времето. Това са находки в Балкана над Асеновград в Родопите. Изключително силно стопен материал, който след като го бях носил в Минно-геоложки институт тук, професорът там беше изключително учуден, тъй като не може да се осъществи такъв вид стопилка в някоя нали, полянка, където да си напалиш барбекюто за шишчетата. Над 1500 градуса. Ето тази снимка се също вижда вече. Се вижда. Това къде е? Ами тук не помня, пак е в Родопите някъде. Тъй като те са много снимки, тук избрахме 50-на, може би, от по-интересните. Давайте следващите, така по 5 секунди, и ако може. Ето тук, това е посока Златовръх, едно село след Асеновград. Преминавах с колата и видях няколко сфери, които променяха цветовете си, но тъй като е по-лесно да снимам, отколкото да направя видеоклип, там вече е много трудно след това да се извади снимка. Те сменяха цветовете и стояха на едно място. Тук наблюдаваме, да, също един достатъчно красноречив обект. Това откъде е? Тук мисля, че някъде Русокастро. Там също бях с един мой приятел от Бургас по негова покана и доста обекти заснех. За съжаление, те изгоряха. Това, което се вижда тук един светец, който се появи над Асеновата крепост в близост до Паракли Св. Танаси. Това е интересното, че след като наложихме в фотостудио си, играхме доста с там специалистите, няколко филтъра, един върху друг, докато накрая видяхме, че това всъщност е човек, който изключително много
в смисъл фигура, която изключително много свети. Ти ми показа една друга снимка на същото същество. Да, по-нататъка ще излезе сигурно. Това... Тук също наблюдаваме един обект, който е зеленикав на цвят. Зеленикав. Да, добре. Това е 2005-та. Този обект висеше над това от Варна снимката, мисля, квартал Трошево или преди Кайсиева градина с един приятел и заснехме Валентин Иванов. Той ме беше поканил там пак по тези теми да разговаряме и някъде 12 през нощта беше. Тази сфера, да, това е от Манастир, едно село, което се води най-високото село на Балканите, мисля, че знаете къде. Да, в Родопите. Тази сфера стоеше там. Там имам доста снимки. Ето това е вече с филтър. Вече да, с филтър се вижда, че това е фигура. Интересното е, че там нямаше никой и просто някой ме накара да извадя, това е снимка с GSM-а ми, да извадя GSM-а и да снимам, както виждат зрителите. Ясно се вижда. Ето това също е обект, който е от манастир. Над селото висеше. Също е зеленикав на цвят, порообразен. Там имам още няколко обекта, мисля. Това е Бургас. Това е Бургас посред бял ден. Ясно се вижда светлия обект. Там също доста снимки съм направил. Това? Това се повтаря. Тук. Да, ето това е следващия обект, който се вижда. Той изключително бързо създаде един уловен блясък. Много сив и в същото време много, много ярък и изчезна. Този обект също е над селото в манастир, както казах. След това има... Ето този виждате, надявам се зрителите виждат как е червена светлина беше около него и той беше, висеше вътре. Това в лявата половина. Да, в лявата. Просто е увеличено, за да може да се види, тъй като този обект също е в преди Бургас. Два обекта, като не съм отбелязал самолета, който летеше, но един обект беше след самолета, другия беше над самолета, другия беше под самолета. И се виждаха ясно. Нали, не говориме за... Ето тук този обект също е от това село Манастир, който е черен. Висеше с нещо като балон под него. Бял балон. Mm-hmm. Понеже там е много високо и небето е много ярко. Този е също друг обект от Бургас. Просто... Те минаха 4-5 такива летателни апарата. Тук наблюдаваме, много е трудно да се види, но в горния ляв ъгъл има една сфера прозрачна, която висеше. Това е плажа на Бургас преди Сарафово. И посред бял ден тя стоеше там, но това пък е над Асеновград. Ясно виждат зрителите в ляво увеличението, обекта, който висеше. Да, тук този го видяхме. Добре се вижда. И този ли е от там? Над Асеновград или? Този не помня. Тук също имаме в ляво обект. Тъй като все пак фотоапарата не е 25 мегапиксела и е доста... трудно обекта се вижда, но когато започнеш да го увеличаваш, пикселите оказват своето влияние. Това също е над Асеновград. Вижда се ясно долу в ляво увеличението. Зрителите ще го видят. Обекта, който се движи. Това е много интересно. Това е лице. От Белинтаж, което нямам идея как са го направили, но ако се погледне горе с дрон от високо, се вижда как това нещо се вижда от космоса, лицето. Явно е направено, за да се осъществява контакт. Белинтаж е много интересно място. Това са други парчета от стопилките, за които вече говорихме. Да, това щяхме да го сложим в началото.
Но така, този обект е също край Асеновград. Самолетът, който е от старите с двете крила, и над него се вижда идеално летателния апарат, така наречената чиния, която летеше бавно със скоростта на самолета. Имах достатъчно време да я заснема. Така че това също е манастир, да, манастир, разбира се. Там са си харесали. Това пък е от Бургас, над моста. Това е стария град в Несебър. Посред бял ден, разбира се. Тук е... Това беше в Славейков, ако не се лъжа. Да. Също от Бургас. Това е от село Младежко. Още с отиването и един доста голям обект, както се вижда. Това е нашите приятели, както се казва. Направихме портрет в Асеновград. Това е в село Орехово. Един огнен дракон се вижда. А всъщност легендата, която разказват старите хора, е, че огнен дракон е пазил село Орехово, което се намира от Асеновград посока на Риченски бани. Там също заснех, за съжаление, снимките изгоряха с компютъра, заснех Черния принц. Огромен космически кораб, който висеше вляво от селото. Но ще я намеря тази снимка. Това е друг обект, който виждаме. Пак е над Асеновград. Тук успях да хвана обект, който с такава скорост премина, че беше направо чудо, че успях да го заснема 2012 година. Е снимката. С такава скорост мина и остави след себе си следа. Няма самолет, който да се движи с такава скорост. Ето това също е обект. Тези двата обекта са от преди 4 дни над село Тополово. След Асеновград посока Кърджали. Ето там има един ручей. И бях отишъл да разгледам местността. Това също е оттам, село Тополово. Когато се увеличи, се вижда, че да, тук изключително много. Това е село Орехово с мой приятел. Няколко снимки, изключително много сфери зад него. Може би 20 или 30. Просто снимките мисля, че при него са останали, трябва да ги е запазил. Емо Тихолов, така че това е Мадарския конник, също се вижда горе вляво летателния апарат. Тук също виждаме в ляво с увеличение. Тук също виждаме летателния апарат, който е горе в ляво. Това са част от снимките, за да не отекчаваме зрителите, но искам пак да повторя, че това са мои снимки. Говорим за НЛО България. Значи тук в България много колеги снимат и имат и видеоклипове, и снимков материал, което показва, че достатъчно много сме наблюдавани, следени, и идеята е да се контролира живота така, че да не нанася вреда на планетата. Но, за съжаление, Космическата федерация, както знаете, се опитва да балансира нещата. Не е лесно. Тук над Витоша много често зависват обекти. Дори журналисти са ги снимали. Аз мисля, че показвах един вестник изключително атрактивно, неидентифицирано летящо тяло, и то доста голямо. Например, уважаеми зрители, виждате фото си, които трябва човек да е с много добра нагласа, за да забележи обектите. Преди, мисля, че беше 4 години, в САЩ се появи един момък, той стана голям милиардер и
направи предизвикателна програма да изпрати сам, да финансира сам, да финансира полет до Марс. И направи ракета, не си спомням точно как се казваше, той се казва Илон Мъск, собствена компания направи, много предизвикателно се държи, млад човек, по-малко от 40 години, той отиде в Русия дори да закупува балистически ракети от най-нов вид. Но руснаците не му разрешиха. Изключително деликатно положение се създаде тогава, но защо казвам, защо посочвам този пример? Неговата ракета, която е последна дума, беше последна дума на техниката, точно на стартовата площадка, излита или стартира и на определена височина се взривява. Причини никакви. Просто се взривява. А след това, понеже камерите постоянно снимат и полета след старта, на забавен каданс се виждат два обекта, които минават под определен ъгъл на по-голяма височина и втория обект взривява ракетата. Слъч. Значи предизвикателната програма на човечеството за изследване на Марс се следи от дадена космическа сила още от 80-те години. Ще ви кажа, уважаеми зрители, 1988 година Съветския съюз изстреля тогава два космически кораба Фобос 1 и 2. Целта беше да се заснеме спътникът на Марс Фобос и да се даде максимална информация, защото и до ден днешен има съмнение, че Фобос не е естествен спътник на Марс, а представлява космически кораб, маскиран под формата на камък. На огромен камък или на прилича, той по-скоро прилича на астероид. И когато Фобос 1 започна да наближава Марс, всичко върви нормално, полета е нормален, фотоемисията е нормална и изведнъж Фобос 1 изчезва. Просто изчезва, се едно механична ръка го прибра. Руснаците побързаха да изстрелят и Фобос 2. Изстреляха го, мисля, че в рамките на 1-2 дни закъснени. Изстреляха и него. По същият начин Фобос 2 все едно някаква ръка го прибра. Е така, както си лети, замлъкна сигнала от тях, от него замлъкна, естествено, изчезна естествено и всякаква визия. Тогава в Съветския съюз работеше колега уфолог Марина Попович. Това е летец-изпитател, изключителна жена. Тя отива при Роалд Сагдеев, академик Роалд Сагдеев, ръководител на проекта Фобос, и предупреждава екипа: внимавайте много, защото може да се изпатите с жертви. Те не искат, дават ви всевъзможни знаци да не изпращате повече кораби на Марс, защото не само, че ще ги унищожават тех, а ще посегнат и на вас. И знаеш ли какво стана после? Само след няколко дни умира един от главните инженери на програмата. Умира буквално на бойния си пост. Посред бял ден, както си работи. Пада и умира от инсулт. След един ден умира и неговия шеф. Точно по същия начин на работното си място. Те звънат на Марина Попович. Марина Попович идва и казва: аз какво ви казах? Прекратете всичко, ще ви избият всичките. Аз имам видеоматериали, уважаеми зрители, на тема НЛО превзема планетата. Аз не съм очаквал, че такива потресаващи изпитания от страна на такива на зли космически сили. И имаме сблъсъци на наши ракетни части, наземни ракетни части, и руски, и американски, на земни летателни апарати или самолети с извънземни тела. Като почнем в случая от 1948 година с американският пилот Мандела,
който тръгва абсолютно авантюристично да преследва обект. И естествено, самолета няма такива възможности, каквито имат извънземните кораби. Той влиза в зона с разреден кислород и самолета едва ли не се разпада във въздух. Но се предполага, че е атакуван. Има случай от 80-те години. Съветски летец Коротков, старши лейтенант Коротков, излита с МиГ-21, но той самолета беше сниман. Летящият обект, който лети, или той преследва летящият обект, буквално го разрязва. Разрязва му едното крило, а летеца едва е успял да приземи самолет. И какви ли не, купища видеодокументална хроника. А защо го казвам това? Защо съм поканил господин Симеонов? За да се разбере най-после, че да се коментират извънземните цивилизации от такъв ъгъл. Ама има ли ги? Ама няма ли ги? Ама защо като ги има не то тук да се представят? Защо не казнат пред НДК, например, или да направят парада на... Да, имах и такова предложение да им се обадя. Да, абсолютно. Един доста известен, няма да казвам имена, предложи той да организира посрещането и с камери. Ма той имаше камери. Такъв случай в Русе. Да, спомням си. Помниш ли с една контактьорка? Да. Как беше? Във връзка с това, искам да кажа, че преди време, преди години, имаше среща, телевизионна среща с един от нашите космонавти, в която се говореше за това как той е прекарал в космоса, излитането, кацането. И при един от въпросите на доста така възрастен господин относно НЛО, нашият космонавт се засмя, каза, че това не е сериозно. Човек се изправи и му отговори. Аз съм, каза, бивш военен летец-изпитател. След това е отишъл в Германия да работи в линиите с пътнически превози. И летейки заедно с колегите си, един ден срещу самолета, при един от полетите, се появява обект, който е като 3-етажна сграда. 3-4 етажна сграда. И върви срещу самолет. Да. И нали, летеца казва, че нищо не можеше да направи, защото няма къде да отиде. Нали? Ако се премести нагоре и надолу, обекта се премества. И в един момент, когато разстоянието вече за него става опасно, обекта се дърпа, самолета преминава покрай самият обект и обекта тръгва обратно с самолета. Като разбира се, в целия самолет настава паника и започват да снимат. Кой с каквото е имал тогава. Интересното е, че няма нито една снимка. Всичко е унищожено от извънземните. И нашия космонавт му казва, а вие... За какъв защо наш не... космонавт? Български? Сега, да, български. Еми, те са само двама. Да, знам, че са само двама. Не е Георги Иванов. И... Александров? И, да. Не, и той му казва, нали, ми, вие защо не докладвахте? И отговор на човека беше, ако аз докладвам за такъв обект и за такова събитие, веднага ми прекратяват кариерата и може и да не да изчезна. Ето поради тази причина, както и вие казахте, както и нашите зрители знаят, и пак казвам, ако се отвори YouTube, ако се отвори Google, просто е пълно с видеозаписи и с снимков материал. Това изхвърляне на тази тема и на тези материали и контакти, и пак се връщаме на нещата в България, тъй като тук много хора, познавам изключително много хора, които имат виденията, които контактуват, които се срещат с извънземни представители. Всичко това минава под сурдинка, както се казва, защото какво ще си кажат хората? А това идва, да. И този, който не е готов, ще му изгори бушона. Просто няма да може да приеме това. И се връщаме на ония момент с моя приятел в психиатричната клиника и с наблюденията на болните хора там. Абсолютно верно. Уважаеми зрители, аз искам да подчертая нещо изключително важно. Примерите не са десетки, не са стотици, те са хиляди. Те са стотици хиляди.
Аз съм категоричен по един въпрос. Така както ние, съвременните хора, съвременното човечество, се отнасяме с жестока насмешка над постановките само от средните векове, че Земята е център на Вселената, че не е кръгла, че е плоска и че един куп други глупости, как ги възприемаме сега. Това са абсурдно ненормални неща, нали така? Но така както има вчера, така ще има и утре. Аз не мога да си представя бъдещите поколения как ще съдат за нас, при положение, че ние човечеството си имаме за толкова високо напреднало, за толкова знаещо, че когато започне да става дума за извънземните, почва такива работи няма, това са пълни глупости, или пък има ли такива работи, няма ли такива работи. Знаете ли каква излагация това, уважаеми зрители? Ние сме такива нещастници в очите на онези, които ни наблюдават, а те са хиляди извънземни цивилизации наблюдават човечеството. Ние сме им интересни по много показатели. И да твърдим или по-точно да излизаме с постановки от рода на такива работи няма, както преди официалната наука твърдеше, че ние сме единственият разумен вид във Вселената. Покъртителна идиотска мисъл. Идете днес в Софийския университет. Аз не искам да отида, защото те ме познават. И попитайте преподавателите от катедра астрономия на какво учат студентите. Сега, днес. Отидете в БАН, в нейните институти. Аз съм ходил в Института за космически изследвания. Там той се оглавява в момента от доктор на техническите науки Петър Гецов. Той е свършил Долна Митрополия. Преди години му предложих да направим съвместен семинар, видеосеминар, аз щях да осигуря всичко. На тема извънземни цивилизации. И този доктор на техническите науки ми излиза с постановление, ти вярваш ли в такива работи? Той едва ли не, ако има жена, че ще ме разстреля само с приказки. Представете си за какво говорим. И това е третото хилядолетие. Това е безумието на нашето общество. Не само българското. И световното общество. Срам и позор за тази цивилизация. При положение, че вече официално се твърди, че космическите цивилизации са милиарди. Милиарди в тази Вселена. А това, че нашата галактика има специално отношение към човечеството, това е сега, ще ви кажа директно. Официалната наука, наречена генетика, откри 221 чуждородни гена в нашата ДНК. Генетиците, световните асове на генетиката, какъвто е, например, Пьотър Гаряев, това е един невероятен руски учен, те са категорични. Това са извънземни гени. Това няма откъде да се вземе. И как така стана, че човека се появява изведнъж готов и мозъка му готов? За каква еволюция говориме? Това може ли да стане изведнъж при положение, че твърдим, че има някаква еволюция? Нищо подобно. Значи, както казват самите извънземни представители, а такива вече са влязли отдавна в контакт с наши елитни части, знаете за кои говоря, посветените хора, те са им казали, разказали са им нещата, показали са им нещата. Дори има такъв случай в края на Втората световна война, след случая Розуел, нали, военните от Пентагона, които вече знаят за какво става, просто отиват в някакви висши учебни заведения и питат, разпитват преподавателите какво мислят за това, че извънземни могат да съществуват. Те като чули преподавателите какви глупости говорят, сега точно такива учени ни трябват. Е, тия трябва да излезнат отпред. И работата е ясна. Давам... За съжаление, пак извинявам се, че прекъсвам, пак казвам, нещата в света се не подлежат на коментар. Просто да се отхвърлят това, което е толкова очевидно, е все едно да си заряваш главата в пясъка и както се друго всички е знаеме... А друго е по-фрапиращо. Нали, гледаш, те такова животно нема. Гледаш и то седи при хора. Тебе. Имам руски материал. С камери върват журналисти, които имат потресаващи видеодокументални факти за извънземни обекти. И питат млади хора, вие вярвате ли в тия работи? Вие знаете ли, че това съществува? Само един човек беше компетентен по тази тема.
което е срамота и позор за тази цивилизация. А запомнете, уважаеми зрители, идват времената и те никак не са далечни, когато луди ще бъдат тези, които задават такива изумително тъпи въпроси. Извънземни нямало, цивилизациите ние сме единствените, неповторимите, ние нямаме право да мислим, че има други светове, които ни се мешат в работите и така натам. Е как иначе ние бихме станали космическа цивилизация, докато това господства? Кой ще ни обърне внимание? И в същото време, в древната шумерска писменост е записано, могат да проверят нашите зрители, там пише така, между Тигър и Ефрат, тези, които дойдоха от небето анунаките, им отне много дълго време да направят Адама, даващия живот, и Ева, раждащата живот. Ми да. И според една от, не знам дали сте запознат, последната руска теория е много интересна. Те изследват генетиката. Да. И всичко, което е свързано с създаването на живот. И установяват, че всички животни на тази планета са се появили от неуспешното експериментиране на клетки от... Кажи направо, клониране. Да. Защото от има... други цивилизации, докато се получи човека. Тоест, де-факто, разграждането на експериментите е вървяло отгоре надолу, а не отдолу нагоре, както ни учиха за еволюцията на... Ами, да попитаме великата наука с еволюцията, великите еволюционисти. А тези митологии, които посочват, които коментират и описват същества, както, например, хекатонтейрите, нали? Както човека бик, минотавъра, както човека кон, кентавъра. Ами тия работи, как така древните с една примитивна фантазия са рисували такива неща? Ами, археологическите доказателства, които просто ги прибират, защото няма накъде да се отива вече. 2000 зверски избити кентавъра намериха на остров Лесбос в края на миналия век. Изчезнаха само за една нощ. Кой ги прибира? Има изключително много находки, които изобщо много е трудно, и вие сам знаете, да се намери материал, който засъкратяват всичко, унищожават доказателства, но по този повод, след като говорим и за кентаврите, интересното е, че по цялата Земя, в един точно момент, първобитният човек прави интелигентен скок. Започвайки по едно и също време да рисува. Как става? Те цивилизациите възникват, е вчера я нямаше, днеска и има. Това така... са цивилизациите в Междуречието, това е Вавилонската цивилизация. Самите анунаки, много точно всичко описано на глинени плочки. И така натам и натам. Аз, уважаеми зрители, ви предлагам всички онези, които бият контра по тези въпроси и гледат това предаване, да си зададат въпроса, ами ако това стои така, тогава ние какви сме? Не сме ли дебили? Никого не обиждам. Но аз си мисля, че да живееш третото хилядолетие на това съвремие и да вадиш първообитен начин на мислене, първообитно средновековен начин на мислене, който те поставя под животните, не под хората, под животните, под нивото на животните, защото животните имат пряк усет. Те са пряко вързани с ноосферата и с биосферата. Те приемат информацията директно. Те са наясно. Ако можем да владеем езиците им, те ще почнат да ни се смеят, да, на нас. Та, става въпрос, те за това са тези предания, уважаеми зрители. Е за такива, както се казва, толкова очевадни положения, че аз сега, не дайте да бъда разбиран погрешно, че аз вода това предание и трябва да си говорите само за извънземни или искам само това да го натрапвам. Има много по-жесток момент в цялата тая работа. Ние дефектираме подрастващите поколения, като ги учиме буквално на измишньотини под предлог, че това е наука. И когато повредиш един телевизор в чипа... За живата и неживата природа. Ти представи си, нежива природа къде има? Никъде няма. Така беше едно време. Разумна и неразумна. Всичко е разум. Древните са го казали отдавна. А се получава и другото, като го сложим, това вече довършва
положението. Ами ако една тарикатска шайка престъпници, те са духовни и физически престъпници вече, е решила да прави човека на дебил, е решила човечеството да не знае много-много, защото техните господари, а те си имат такива, от така наречения рептилски происход, аз ще ви ги покажа в едно от следващите предавания. Да видите какви красавци господари имат тия. Те са им дали тия заповеди. Да правят човека на дебил, да го правят на един малумник, в резултат на което той сам, както се казва, те сами ще сложат примката на шията си. И лично, да, по този повод само една скоба да отворя. Относно рептилиите, аз лично съм се срещал с четирима. Очи в очи. Уникално е. И тук искам да се върнем на кентаврите, на минотаврите, на рептилиите. Всички в България знаят приказката за ламята и златната ябълка, за ламята, и която излизала змея. Колко народни песни за змейове има. Да. Може би едно отделно предаване просто за змеевия род трябва да се направи и за това ние какво става. Тук. Нали, да, взима змея най-хубавата мума и я завежда на долната земя. Да. И след това се почват хибриди. Абсолютно. Така, и че... къде е богатството? Винаги у змея. Да. Къде са златните килчета? Да. Винаги у змея. А сега да не е по-различно. Историята, всичко е от тях. Да, всъщност историята относно появата на рептилиите, по данни, които са събирани от чужди изследователи, е някъде около преди 45-48 хиляди години, когато на Земята е владеел така наречения бял червей, въпреки че не е точен превод, но бяло аморфно същество, което е можело да става рептили и друго, променяйки формата си, и е ползвало хората за роби. В един момент обаче се появява някой, който организира група и го убиват. И оттам тръгва войната между рептилиите и човешкия род, като вече с намесата на... Нали за това става въпрос? Да, точно за това става въпрос. Значи става въпрос за една чудовищна манипулация на човешкия род, която цели тихото ни унищожаване. Да. Виждате да къде върват нещата. Те провокират всички войни. Те провокират всички глобални и локални сблъсъци. Те няма да остават човечеството. Те ще ни държат за гушите до тогава и отиват в Галактическата федерация. Казвал съм ви го. И размахват там някакви видеохроники. Ето, вижте, те избраха нас, защото с нас подписаха договора. Вас не ви избират. Следователно, вие ще ни ги оставите на нас да си ги изядем. Буквален превод ви казвам. Е, не е ли трагедия ситуацията ни тогава? Кажете ми, мислете трезво. Да живеем в третото хилядолетие. Както се казва, дамоклевият меч е вече над врата ни и ще ни го откачи, при положение, че тия отдавна изнасят, казал съм ви, по 2500 тона годишно злато се изваждат от недрата на майката планета. Къде е това злато? Никой не може да каже къде е. Но ние можеме, ние уфолозите знаеме. Това е в съзвездие Орион. Там са банките на онези господари. И погледнете тези рептили и змейовете, преди те си пазеха богатството, като спеха дори на златните си съкровища в пещерите, сега са си намерили сатрапи. Сатрапите им са глобалният елит. И колко е просто работата? В момента цялото земно кълбо, цялото човечество се ръководи от 147 мегакомпании. В тях са богатствата. Те не дават на човечеството да подиша свободно един миг. И тогава съдете сами. Ние искаме да ни спаси някой. Е, като искаме, можем ли да покажем, че имаме заслуга, или по-точно те трябва да ни помогнат, защото ние самите не можем да се справим с онези. Но пък нашите ни питат, ние ще ви спасяваме, но всъщност се оказва, че първо трябва да почнем да ви спасяваме от самите вас. Главната причина за ситуацията, в която се намирате, това сте вие самите. А ако ние бяхме достатъчно умни, достатъчно интелигентни, това, което глобалния елит не иска, ние много добре щяхме да постановим нещата. Ние сме 90% спрямо те рептилски изчадия, които искат да затриват планетата.
и размахват само заплахите, че е, сега ще фъркнат ракетите. Ужасна работа. Ужасна работа. Добре, че има един мъдър държавник, който застана срещу тази цялата работа. Значи, работата е много интересна, защото казае живота и оцеляването ни, или по-точно продължаването на живота. Не може 22 извънземни цивилизации, което това е статистика на съвременната наука. Аз тези неща ви ги дам, защото ги ползвам от извора. Съвременната наука твърди, става въпрос за истинската наука, не за такива измишльотини, които се шират на лъжи на шир, че човечеството е създадено от 22 извънземни цивилизации, които са дали 22 извънземни гена. И е синтезиран нашия човешки ген, който после, в последствие, преди Атлантската катастрофа или малко след нея, е модифициран. И нашия живот от примерно 900 000 години е редуциран 10 пъти. И ние живеем няма и по 100 години като еднодневки. Какво говорим? И точно това го пише в Библията. Ако отвориме, пише го, разбира се. Там рода е живял 800 години, 900 000 години. Но ти благодаря, че ме подсещаш за тази Библия. Значи, аз срещнах един уникален материал, унищожаването на Содом и Гомор. Тъй като се намери един много сериозен учен анализатор, значи човека казва, имам, да, още 3 минути имам. 23-25, да. Въпросът е такъв, защо Содом и Гомор бяха унищожени? Защо съвременната цивилизация по всичките параметри така хубаво си пасваме, така хубаво се налагаме едни върху други с Содом и Гомор, че повечето от това не ще и приказка да става. Значи идват ангелите първо при Авраам. Авраам ги познава. Веднага разпоредил на жена си Сара да изнесе съдинките с вода, да им се измият краката, да ги нагостят. И тогава великите представители или ангелите казали на Авраам: Аврааме, ние отиваме в Содом и Гомор, защото тия два града са паднали в пороците и ние ще ги унищожим. А те много добре знаят, че в Содом главен съдя е неговия племенник Лот. И тогава Авраам започна да им се моли: ама ако има само, ако има 50 праведника, вие нали няма да унищожите Содом и Гомор? Те им казват: няма. Може ли да изброиш 50 праведника? Авраам се чесал по глад и казал: не, 40. И така паднал под 10. Те му казали: там има само един праведен и това е твоя племенник Лот. Сега ние отиваме при него да го предупредим, защото утре или други ден тия двата града няма да ги има. И отишли при Лот. Лот веднага се усетил кои са тия в вихрушката, които се появили. Обаче, какво било правилото или по-точно какви табията имали в Содом? Живо пиле да мине и него ще изнасилат, както казва в Библията. И него ще познаят. Значи, те видяли, че тези тримата влизат у Лот и се стоварили всичките като сган с бирщина да му хлопат по портата: дай ни ги на нас, ние трябва да ги познаем първо ние, а после ти. И след това Лот излиза и казва: ето моите, той имал две дъщери, много красиви. Ето, познайте моите дъщери, но гостите са свято нещо. Оставете, те са мои гости. Обаче един от ангелите каза: Лот, я се помести. И фърлил нещо. Всичките били ослепени тая сган. Нали? И му каза Лот: Лот, е достатъчно. Видяхме всичко. Утре сутринта на изгрев слънце тези два града ще бъдат унищожени, защото са плувнали в жестоки пороци. Ти, заедно с твоите две дъщери и женати, се изнасяш по най-бърз начин от тука и никакво обръщане и изоставане по пътя. Ясно ли те? Ясно е, ваша светлост. Но той издържал, дъщерите му издържали, а само жена му изостанала и се обърнала точно в момента на взрива и се превърнала в сталактит. Изгоряла, както се казва, като фишек. Съвременни изследователи намериха Содом и Гомор на дъното на Мъртво море, ударени с ядрен удар. При ядрен удар става точно този ефект. Изгарянето на сталактит и дори и статуята на жената на Лот намериха. Виждате за какво говориме. Днешният случай не е ли адекватен? Само че в много по-широк мащаб,
Защото днес човеците са милиарди. Тогава не знам колко милиона са били. Днес са милиарди. И те са плъвнали в пороци. И пороците се лансират от глобалният елит да покажем и изглеждат, или по-точно, те да покажат на Галактическата федерация, нашите защитници и пазители, колко деградирало е човечеството и как то не заслужава да живее. Разбирате за какво говориме. И затова извънземни никога няма да има. И затова такива примитиви ще управляват и ще ни яздат. И ще ни правят на идиоти и бълъци. Съдете сами. Е, затова викам от това студио. Затова кана такива гости. И ние в края на краищата ще се осъзнаем и упомним, че всичко онова, което се нарича дисидентско познание, то е истинското познание. Не това, на което ни учат в вузове, в академии или в какво ли не още. Благодаря ви, че ми изтърпяхте и този път, но мене ме боли за цялото човечество и за вас. Бъдете живи и здрави!